титлата на българските владетели. Това е темата, за която в момента ще разговаряме с моят гост Веселин Станев. Привет! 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 Така, интересна много тема, за която ние с теб, понеже се познаваме, сме си говорили много пъти и за която мисля, че нашите зрители ще представлява изключителен интерес. Всъщност, каква е титлата на българските владетели и къде са митовете и всъщност неистините? Откъде да започнем? От това княз или хан е тяхната титла или от това как всъщност в историята една титла е следствие на някаква друга политика, която се упражнява в държавата? Ами, предполагам да почнем от това нещо. Не знам дали се чете много добре. Да, идеално се чете. Така. Какво е това? Това го има на колоната на Плиска, на колоната на Омуртаг. Това са колони, които са издълбани в камък, са издълбани надписите. Да. И точно това тук... Канас убиги, не, точно. Увиги. Ти можеш ли го прочетеш? Канас го прочитам. Втората част е убиги или увиги? Втората част е убиги. Убиги. Тук мога да се чудиме кой е написал латиницата вече. Това е друга така малка подробност. Защото това е Б, което е, а не е В. И това е И, това е И, това е Г. А това тук е У. Предлог в български език, който съществува и до днес. Да. Предлога У, имаш ли пари от теб, ще се прибера от дома и така нататък. Всички хора го познават. Така. Биги да не е България? Не. Не. Така. Биги е в падеж Бог. Бог е биг. Всъщност, сега тук малко ще направя едно отклонение. Езика във времето се променя и ако се връщаме примерно 100 години назад, някои думи изчезват, други се преобразуват от една дума в друга, появяват се видоизменени, трети си сменят значението. Една дума с едно значение придобива друго значение. Примерно, аз се казвам Веселин. Така, моето древно значение на думата весел, като прилагателно, означава добър, а не означава като сега весел. Весел, точно. Да. Така. Сега, това е нормално да има някакви вариации в смяната на произношението на думата, значението на думата, изчезването на думи и така нататък. Сега, ако искаме да разбереме съдържанието на език, който се е говорил преди 2000 години, преди 3000 години, ние трябва да се върнем последователно назад във времето. През 100 години, през 200 години, през 300 години. И така постепенно ние ще можем да разбираме или да прочитаме текстове, които са написани преди 7500 години. Как да разбираме обаче този текст? Ето за Каназ убиги. Така, този текст е много лесен, защото Канас е княз. Съвсем близко няма... А не е ли Кан? Защото първите три букви са Кан. Аз. Букви помътняват, изчезват. Това е много... Значи хора, които са в областта на езикознанието и са много наясно как се развива един език, през какви неща преминава. За тях това е нещо като детска игра, че тази буква изчезва. Нали, или помътнява с времето. Загубва се. Да. Това го има в много думи го има. Сега, виждате, Нато е като латинското на. Да. Така. Но Сато е като българското са. Така. Кирилицата Сато. Така, Ото, това е не е В, е Б, всъщност. Да, както казваме. И всъщност това доказва, че титулата е Канас, княз, а не Кан, хан. Това
Това, така ли искате? Това буквален да превод. Значи буквален превод е княз, княз у Бог. Това е буквален превод. Сега вече, ако трябва да го преведеме в по-такъв разбираем превод, княз от Бога или... Да, вече може по-различно. Нека припомним пак, къде пише това нещо? Това съм го видял с очите си на колоната на Плиска. А на колоната на Омуртаг също го има. Понеже е с лято понякога и те, тия, които го тълкуват, премахват някои от буквите и някъде е завъртяно, примерно от тука, се напише от едната страна, от другата страна преминава на колоната аз и... Прехвърлянето на думите, както се казва. Да, и разчитат на невежеството на хората да прочете първото кан и оттам нататък вече да не се интересува. Добре, обаче това твърди ли се от така сериозна научна така гилдия или от хора, които се занимават с археология, с история? Или това е едно заключение, което, примерно, ти като човек, който имаш интереси в тази сфера, въпреки че си, нали, електронен инженер, че различна ти е сферата, но пък четенето, ето вижте, тук си ни докарал тези книги, си открил и го споделяш с нас. Така, значи, малко така отклонение ще направим. Това е Асен Челингиров. Малко е, името е сравнително дребно написано, но Асен Челингиров. Да, да. Виждаме. Апостол Павел, Филипи и Филипопол. Апостол защо Павел, тази книга? Филипи и Филипопол. Значи, Асен Челингиров е българин, който е завършил тук история на изкуствата. Сега може би в Софийския университет. И 64-та година избягал в Западен Берлин. От тогава учи Хумболтовия университет, там завършва история на изкуствата и пише много статии, публикации, много изследвания, прави по нашите земи, между другото. В смисъл с печели спонсориране, да, да, западно, което му позволява да прави големи изследвания в Хилендарския манастир, по нашите църкви тук, по черквата на Самоковската джамия и така нататък. И този човек е 6 години главен консултант на Рим по древни изкуства. И този човек... Значи очевидно е припознат като специалист. Очевидно. Той е много известен специалист в цял свят, но не и в България. Така. И той всъщност казва, че само един път идва, може би, в Софийския университет. Но той тук е недолюбван, защото българските учени е неговата приказка, че трябва да работят за България. Но те в момента не работят за България. И защо? Какво имаш предвид? Ами, това... Значи, според неговите приказки, неговите изказвания, нашата история е обърната с главата надолу. Е така обърната. Нашата история. И той с каква цел обаче? И той казва, и би с цел, примерно, други нации, други народи да се изкарват с по-голямо самочувствие, да имат добра история. В смисъл, примерно, германите, негова е книгата Германия и Готи, но да не... Да, така много да не отиваме натам, защото не сме тръгнали с българските владетели. И всъщност канас, княз или хан? Защото това е, може би, въпроса, който седи на дневен ред и който го дискутираме. Този Асен Челингиров е публикувал в едно наше списание за едно негово изследване за именикът на българските князе и неговият происход. Богословска мисъл 1-2... 2000... Не ли именика на хановете? Не. Богословска мисъл 1-2 брой 2005 година, страница 80-92.
Така. Понеже нямаме време да прочетем да, всичко не, това. Не. Това само го показвам. В ефир. Това само го показвам. Така, и тук са изредени имената на тези князе са Авитухол. Мога ли да ги кажа? Да. Така, Авитухол, Ирни, Гостун, Курт, Безмер, Исперих, Тервел, Севар, Кормисош, Телец и Умор. Така, това е публикувано, именика на българските князе е публикувано от руски учен Попов 1860 година. И тук вече той подробно се занимава с последващите фалшификации на този труд, нали, който... Всъщност искаш да ни кажеш, че всъщност именика е на българските князе. Князе, а не ханове. Точно така. Добре, обаче това поставя под въпрос всички много разпространени тези в България, включително, нали, хановете, хан Кубрат, хан Крум, така нататък. Иначе това влиза в челен сблъсък с нашата истинска история, защото нашата истинска история е това, че ние сме народ с местен происход. Тук сме си от най-далечни времена. Примерно от... писменост има от 7500 години. Горе-долу най-старото злато на света обработено е пак на 7500 години. Варненския некропол, да. Доран-Колашкия некропол, същото злато го има между другото обработено. Така в Брюксел се учат, че най-древният град на Европа, това е в Провадия се намира. Всъщност, ако се знае и се сменят имена на улици, насякъде се смени това нещо, да не е хан, нещата ще... Какво ще е? Нито един вече няма да си мисли, че сме дошли от Монголия или от Сибир или от Алтай или от някъде другаде. Просто. Това е много интересна теза, защото много хора го твърдят. Колко обаче показват научно, че това не е точно така? Ето, ти ни сподели сега едни аргументи. Със сигурност радвам и нашите зрители, които следят с интерес тази тема и които имат отношение да коментират, има начин за това, защото това е една дискусия, която аз искам да продължим с теб, защото аргументи за това в миналото, кои са били титлите, може да са за някои хора така доста безобидни, но в крайна сметка са може би част от една друга политика за така принизяване на българската идентичност и на основаната ни българска държава в миналото и произхода ни. Така че това са теми, които са много интересни и за които геополитиката не е чужда. Така че ще се радвам в следващото ни предаване да се видим отново, да видим и коментарите на нашите зрители, допълненията, така че да проведем една наистина дискусия по темата с продължение. Така че ще се видим много скоро и се надявам междувременно да имаме развитие. И аз се радвам. Добре, това беше всичко за тази седмица. Бъдете здрави, ще се видим другата седмица по същото време.